Добра среща, скъпи приятели! Вие гледате вторият декемврийски брой на Фолклорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще имате удоволствието да се потопите в атмосферата на народния обичай сватба. Екипът ни го засне неотдавна в района на параклиса Света Петка в Сапарева баня, градът, за който казват, че е погален от ръката на Бога. Участници в обичая са певиците от фолклорна група Германея, както и приятели и членове на Народно читалище Просветен лъч 1905. В снимките участваха и самодейци от съседни населени места на курортното градче, селата Самураново и Червен брег. Художествен ръководител на състава е госпожа Стойка Костова, а автор на сценария е госпожа Йорданка Нешова. Обичаят е пресъздаден по спомени на местни хора от Сапарева баня, но и по записките на краеведа Васил Крапчански, озаглавени принос към историята на Сапарева баня. Конкретният повод за заснемането на обичая е юбилейната 10 годишнина от създаването на фолклорна група Германея, която е сред ежегодните участници в музикални празници Еврофолк и неведнъж сте имали удоволствието да гледате в нашите предавания. И така, това, което ви препоръчвам сега, скъпи телевизионни приятели, е да отделите следващия един час само за фолклорна трапеза. Както вече стана ясно, днес ви каним на сватба! Добра среща! Добре дошли в Сапарева баня, добре дошли на целия ваш екип. В момента ние се намираме в параклиса Света Петка. Това е един доста стар параклис. Той е параклис е осветен от владика през 1939 година и е построен от наш местен жител. Това е една от големите забележителности на Сапарева баня. Какво още може да ни разкажете за родния си град? Както знаете, Сапарева баня е известен не само с параклисите, които са опасали целия ни град, но това е нашия град и това е града с най-горещата минерална вода на Балканския полуостров. Водата ни пулсира на 103 градуса. Друга съществена забележителност, това ни е средновековната черква, която е паметник на културата и е строена 12 век. Свети Никола се казва и се намира в центъра на град Сапарева баня. Нека да ни запознаете с дейността на читалището, което представлявате. Нашето читалище е създадено още в далечната 1905 година от будни съграждани, които основават читалището. След това има един доста голям промеждутък от време, когато спира дейността, но тя след това е възобновена и до днес читалището ни функционира като читалище Просветен лъч 1905. Това е годината, когато то е основано. Нашето читалище разполага с една доста голяма библиотека. Нейният фонд наброява 17 000 тома. В нея има обособен детски отдел, има обособена по една друга програма на глобални библиотеки с интернет, компютърна зала. Освен това, библиотеката ни е с пълен електронен каталог. А другото нещо, с което се занимава нашето читалище, това е така наречената ни фолклорна група Германея. Тя сега ще бележи тази година 10 годишнина. По този повод. Това ли беше повода да ни поканите днес тук? Това е и повода, за да ви поканим днес тук. По случай 10 годишнината от създаването на тази фолклорна група Германея, по идея на ръководителката
и на цялата група решихме да заснемеме обичая български сватба. Епа, айде! Какво е времето? Щом си рекал? Идиме за невестата. Айде! Айде, заповедай! Айде! Браво! Знаем, българската сватба, това е едно от най-богатите на традиции и символика тържества. То носи в себе си многовековната история на българския народ, неговия бит, неговата душевност. Сватбите по българските земи са теми, които вълнуват не само историци и етнолози, но и мнозина българи. Затова ние решихме да направим този обичай, който е от средата на 19 до средата на 20 век и с него показваме обичая българска сватба в Сапарева баня като община. Ще чуят ли нашите зрители типичния говор на Сапарева баня? Успяхте ли и това да внедрите, така да кажем, в представянето на обичая сватба? Много е характерно да се употребява, след като сме решили да предадем този обичай, диалекта на нашия край. Постарахме се доста, така че надявам се да сме постигнали добър резултат при самото заснемане и пресъздаването на този обичай. Основните моменти, които включим в този обичай, като се започне от
самото бричене на младожената. Това бричене става в дена на самата сватба. Нека да обясним за зрителите какво означава бричане. Бриченето е точно в дена на сватбата, в началото. Девера, който е брат на младожената, започва бричене. Това е бръснене на самия младожена. Като да заснемеме точно кърпата пред носена от двете моми, след това самото бръснене и другия важен момент е събирането на цялата кърпа и изхвърлянето на остатъците от бръснането в течащата вода. Това е доста важен момент. Този момент етнографите го залагат на това, за да не се извършват уроки или магии. Всичко това нещо трябва да го отмие течащата вода. Това фактически е бриченето на самия младоженец. Нашата фолклорна група изпя песента «Бриче ми се, млади младожена», а пък в този момент момата, невестата, която ще бъде, се облича в премяната и се приготвя точно за сватбения ден.
сега, защо сте дошли? Разбраме, много гордо му место имали. Идеме за невеста да го вземе. А, имаме, има, имаме. Има. Е, дайте да го видим. Айде го кръщи, айде го кръщи. Много заключено от тази кашна. Отворете тия порти. Хубаво, ма така се пази. За момица парица, за невеста жълтица. Даваме 500 гроша. Малко са. Даваме 800 гроша. Куме, не е ли много, бе? Куме, бе? Е, колко са ли не е много? И ладо тук! Ще платиме! Ще ги платиме! Я набрил съм ги! Айде, давайте на матка! Давайте на местата! Това е лавица! Нагласила се! Пуштия ли я? Да, какво не мога да дадете? Ви сме платили! А, така, стегнали ли вълбката? Стегнали ли? Стега с това! Дай още! Правят ли се все още чизи на момите? Не, или... по нашия край не. По нашия край не. От кога е изгубена тази традиция? Еми, може би е изгубена от моите родители. Аз си спомням майка ми това, което ми е казвала. Тогава чииза, по нейно време, 1960 година си е съществувал, 66-та и 7-та. Може би и малко по-късно, но с точност не мога да кажа. Пресъздавате ли в обичая сватба отношенията между родители и деца по стара традиция? Тежала ли е думата на старите за младите? Тежала е думата на старите за младите. Те почита към тех смея изразили чрез целуването им на ръка. Отделно искане на прошка. Може? Искането на прошка, самата благословия от бащата на момичето към булката и младожената. Мисля, че сме наблегнали и на този момент. Прощавай, тате. Прощавай, мама. Прощавай, сестра. И ти, брате. Какво е това, дъще? Лепи сол, тате. Какво е това, зетко? Лепи сол, дедо. Ай, простено да ви е благословение да сте, да бъдете живи и здрави. Къде ходите, среброде, ще попанете злато. Простено да ви е от Бога и от мене, да сте живи и здрави, да сте трудолюбиви и благословени. Браво! Да бъде, да бъде! Айде, къде черпата! Айде, да бъде черпата! Първо искам да честитя 10 годишния юбилей на фолклорна група Германея, да сте живи и здрави и все така
с много участия в фестивали и да пазите тези хубави песни, които знам със сигурност, че може да изпълнявате много-много добре. Да. Благодарим ви много. Тази сватба, освен ритуали, включва и много песни. Тези песни изпълнявате вие, разбира се. Нека с това да започнем. Кои песни решихте да включите в обичаи и защо? Еми, тези песни ги, понеже като тръгнахме с тая група, почнахме да си ги сами акапелно си ги пеехме, с музика не искахме. Просто да поддържаме старите песни от едно време, жетварски песни. Когато аз малка като бех, сме ходили на жътва и жените пееха. И аз с тех ходех и пеех и аз. И сега вече като дойдех тук от този край, продължих да си пеем още от началото. От 2005 година съм вече в този състав. Колко песни има вече група Германия? Може да имаме 50 вече. Всичките са местни? Местни, да. Пееме си ги, съжаление. Какво е специфичното при изпълняването на вашите песни? Двугласното специфичното е първи и втори глас. Като пееме, втори глас се влача, а първи глас се вика. При нас така го казваме. Като отидеме на жетвата и почваме да се пее, ти викаше влачиш, а ти ще държиш първи глас. Ще окаш, така при нас Успявате ли да записвате тези песни по някакъв начин, да ги архивирате за поколенията? Да, успяваме. Сега имаме с това момче, къде е младожената, водят група момичета и пеят такива песни. Автентични. Успяват ли младите да научат пеенето? Да, успяват. Успяват и ще продължиме да ги обучаваме и да държат нашите песни, а капелните. Кои песни включихте в обичая? Бричи ми се млада младожена. Ела се вива превива и дарове дарила младата невеста. Това са се сватбарски песни? Сватбарски песни, да. Те са. Кои са основните обрени лица в обичая? В целия обичай основните обредни лица това са младожената и булката. След това следва кумицата и кума. Освен това, девера също играе важна роля при целият този обичай, защото той извършва бричането. Той носи знамето при самото откупуване на булката. Пак той е главно действащо лице. Освен това, свекъра, свекървата, бабата и дядото. Това са основните лица, които участват в целия обреден ритуал.
Отче наш, който си на небесето, да се свети името ти, да бъде волята ти, както на небето, така и на земята. Насъщна ни храна, дай днес, прости нам там дълговете ни, както ние прощаваме на нашите длъжници, избави нас от неправия. Светия Дух, нашият раб Лазар и нашата рабиня Елена. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. В името на Отца, Сина и Светия Дух. Амин. Последните години при младите се забелязва интерес към църковния брак. Пресъздавате го и тук в този обичай. С какво си обяснявате това? Аз си го обяснявам с това вярата. Вярата на всеки един млад човек, който е тръгнал по нов път. Вярата към нещо по-добро, вярата към нещо, надеждата за нещо по-добро. Вярата имам в предвид православната вяра, почита към черквата. Вече казахте, че в Сапарева баня има много параклиси и църкви. Вярващо ли населението тук? Мога да кажа, че в Сапарева баня населението е вярващо. Тук изключително, мога да кажа, около 90% от населението изповядват православната ни религия. Имаме доста параклиси. В село Сапарево също има много красиви параклиси, изключително красиви. Черквите също са ни много хубави и поддържани добре. Облеклото, в което сте облечени всички, които участвате в обичая, какво е, от кога е? Това е, се казва сая. Сърмена сая. Чифтилия се казва това. Това са 110 години вече са тия, поддържат се тия носи. Аз вече я носим 18 години и си я поддържам. Събирали сме ги от бабите и съм раздала я сега. Съм 5 носили. Ги поддържам аз в къщи и съм им ги раздала. Само са тия носи. Кошулите са също така. Ето това са пекли, се казват. Се плетат на една кука. Това се шие и всичко се шие на ръка. Това е преди 100-110 години правен. И си ги поддържаме.
Футите също така се тъчат на стан, се казва. С различни цветове. Характерни ли са павчите за вашата нося? Характерни са, да. Много. Имаме другите носи, къде са белите носи, са ни шити, като тръгнахме към читалището, ни ушиха, обаче това си автентичното. Thank you.
сега и ние да изкараме една песен. Айде, айде, айде. Извило се ми то. Дома! В днешно време изпълняват ли се тези ритуали в съвременната сватба тук в Сапарева баня или поне част от тях? Една част се изпълняват, друга част не. По същия начин става взимането на кума, отива се с музика взимането на кума. След това връщането и отиването за булката, откупуването. Това и до ден днешен съществува при самото откупуване на булката. След това вече започне официалния ритуал, венчавката. Напоследък почти във всички сватби, нали, на които съм присъствала аз, се извършва и венчавката на самия ритуал. И след това вече в ресторанта става посрещането, но и там посрещането на бяло платно и ритането на менче, което е характерно и е предадено от нашите деди, на нас се изпълнява. Добре дошли! Добре дошли! Да ви посрещнеме по стар обичай с хлеб и сол. Айде! Боже, братека. Ай. Повече сол твори, твори. Не, може ги нарани. Дай малко и мед. Служих сол. Живота да име солен. Хайде, да сте живи и здрави. Айде сега да ви... Thank you.
Финала на обичая сватба, даруването. Какво е това? Даруване, кои се даруват, с какво се даруват? Ими, даруването през онова време е даруване, то започва първо от
кума, защото той е един от главните действащи лица в целия ритуал и почита към него е най-голяма. Първо се дарува, нали, кума. Той се дарува обикновено с кошуля или с някаква кърпа и той задължително трябва да подари нещо на младото семейство. В случая ние решихме той да подари един котел за готвене. Комата пък им подари бакърна тепсия, а също така след това свекъра наблегнахме на това, че през онова време са се подарявали ниви, жълтици. Фактически даруването е подаряването на дар. И тук много важен е момента. Невестата за пръв път тогава вече трябва да се обърне към родителите на момчето, което си е избрала за спътник в живота с думата татко и мамо. Това са тъкани от нейния чиз. Това са тъкани от нейния чейс, приготвени от нейната майка. За такъв е просто обичая. Даряват се нещо, а пък от срещната страна подарява кой каквото има на булката и младоженеца, за да могат след това да построят своя дом. Така помагат на младите. Да, точно така. Айде, Снало, да даруваме! Айде! Заповядай, коме! Благодаря! Ще сега да дарувам. Живи и здрави да са ни, що са ни събрали тука. Да остареят, да побелеят. Дърво и камък да хванат, за той се го да стане. Да бъде! Браво! Здрави! Къде водите да изглядите? Браво! Заповядай, майко! Заповядай, още има Снал! Се разбира! Заповядай, тате. Яши дъще, дарявам ти на тебе двата най-хубави вола и най-хубавата нива 10 декара дете. Бъдете живи и здрави! Да. Заповядай, мамо. Благодаря ти, дъще. Жива и здрава да си и да даряваш с много внуци. Заповядай. Живи и здрави. Живи и здрави до година. Сега булка до година, люлка. Живи и здрави. Първото мъжко, айде! Заповядай, Лело! Айде, айде, айде!
Айде, како и на тебе, заповедай. Чорапи. Заповядайте, момци. Айде, ще нека годинете и вас, че ви жени. Гледате какво се прави, знаете. Боже ми, моля. Я сам си баш баба. Здравейте, стрелочки, Лелю, за тебе. Живи и здрави да сте. Жешко да ти е. Жешко да ти е. Мете с три на стрелочки. Живи и здрави. Си много здравен късмет до година кръщенка. Амин, дай Боже! Амин, дай Боже! Благодаря! Благодаря! Айде, тук пръстим. Айде, на Боба! Това е ли чудо? Моето личи да сте здрави. Каквото ви на сърцето, това е сърце. Благодарим, сте живи и здрави, имате много деца, да ни слушкат, да работят тия ниви, ето ви да вида. Заклявайте и да сте много щастливи заедно. На здраве! Айде, много деца да ви се родат. Айде, живи и здрави. Айде да изпеем по една песен на младоженците и кумовете! Айде, айде, айде! Тръгнала е мома Станка, тръгнала е да кумова. Заспаха! Заспахме тия гайди и тук нещо се отраяха. Само жените пеят. Thank you.
С чия подкрепа успяхте да реализирате този проект? Този проект успяхме да го организираме благодарение на община Сапарева баня в лицето на господин Гелев, който откликна на нашата идея и ни подкрепи, също така и на читалищното настоятелство към нашето читалище. Така че основните средства, които ни бяха необходими за осъществяването на този проект, са от община Сапарева баня и от читалищното настоятелство. По случай 10 годишния юбилей на фолклорната група, какво ще им пожелаете? На фолклорната група първо искам да пожелая да са много здрави, да дързаят, да се веселят повечето и нека да има повече настроение при техните сбирки, повечето участие в фестивали да имат, повечето награди да печелят, но преди всичко да са живи и здрави. Какво ще пожелаете на състава, на хората, с които работите? Най-напред живи и здрави всичките и да действат нашата група, както сме се събрали и те и да обучаваме младите дечица. И това. Това е смисъл. Да. Младите да поемат. Младите да поемат.